Разплащането на дължимите от държавата пари към автомагистрали Черно море ще бъде приоритет. Това заяви министър Даниел Лорер в Шумен. Бюджетът на страната вече е факт и се надяваме нашият въпрос да бъде разрешен, каза икономически директор на автомагистрали Петя Стоянова. На дружеството все още не са изплатени 27 милиона лева за ремонт на участъка от автомагистрала Тракия. Аз съм убеден, че вие сте едни от многото дружества, които са потърпевши от създалата се ситуация. Това, което ние наследихме от предишното управление, е меко казано хаос, много вероятно и ситуации на много сериозни злоупотреби, тъй като договарянето на средства през АПИ е било изключително хаотично, вън от размерите, които са били договаряни, с наддоговаряне, допълнителни анекси и така нататък. Тази година бюджетът за ремонт на пътища и за нови пътища е значително увеличен, така че той да обхваща действителните работи, които ще бъдат извършвани. И смятам, че изчистването на това, което се случва в миналите години, ще бъде приоритет както за Министерството на финансите, така и за МРРБ. И вие ще сте част от една пакетна сделка, така да се каже, която ще трябва да разреши всички тези плащания за извършени и вече работи. Министър Лорер беше в Шумен, където присъства на откриването на офис на политическа партия Продължаваме промяната.